Има ли значение цветът на подутите крака? Ако те станат червени, лилави или тъмнокафяви, вече не чакайте да се оправят сами. Това състояние се нарича венозна недостатъчност. То се появява, когато вените трудно изпомпват кръвта към сърцето и тя се задържа в краката. Това причинява болка, която прави движението и съня кошмарни. Но ето защо мнозина грешат. Мислят, че компресионните чорапи лекуват, но всъщност влошават подуването. Някои дори получават кожни увреждания от прекомерното стягане, особено през нощта. Затова противовъзпалителните средства са единственото, което повечето лекари препоръчват. Те действат в подутите крака, изчиствайки течностите и засилвайки кръвообращението за най-бързо възстановяване. Ако търсите най-силното противовъзпалително, което дори лекарите препоръчват заради неговата ефективност, то се нарича Нуробалм. Над 31 000 души с подути крака най-накрая се излекуваха, нанасяйки го преди лягане. Тази нова противовъзпалителна формула може да е единственото нещо за трайно излекуване. Тамянът и смирната бързо успокояват възпалението отвътре. Още същия ден ще видите как подуването постепенно намалява, докато Анджелика Синенсис подобрява кръвообращението и изхвърля задържаните течности. Това премахва причината за подуването и прави кожата ви по-гладка, а след това черният туман възстановява увредените тъкани и укрепва капилярите. Той помага на тъканите да се възстановят и предотвратява повторното подуване. Тъй като съдържа масло от мента, осигурява мигновено охлаждане и успокоява болезнената кожа веднага. Заедно тези билки създават най-мощното решение срещу подуване. Използван преди лягане, противовъзпалителните съставки на този балсам проникват по-дълбоко в кожата ви. Това означава, че лекувате подутите крака и си осигурявате спокоен нощен сън. 3 минути масаж с този балсам всеки ден и ще видите как подутите крака се смаляват бързо. Повечето хора се излекуваха за 2 седмици благодарение на мощните противовъзпалителни свойства на този балсам. Опитайте Нуробалм днес с 5-10% отстъпка.